Идо, аз нямам такива фетиши като тебе. Айде следващия. Тя ми плюят в лицето. Той ще ме поле по главата, но той се Бе, кажи защо отнемаш 2 седмици, за да можеш да си представиш коса и сега нямаш коса. не е фанал. Браво, момче! Браво! Това е нормално. Здравейте! Добре дошли в новия епизод на Зад играта! В днешното предизвикателство бягаме от досегашните си активности и днес нашите участници ще гледат смешни спортни клипчета. Има една ловка, ще си пълнят устите с вода. Всеки играе срещу всеки и всяка победа носи по една точка. Накрая играят първия срещу втория. А в случай на равенство гледат второ клипче. Да започваме! Голям смях. Не е ли много смешно обаче? Да кажи, бе. Голям смях обаче. Кефче. Ха-ха-ха. Ето, аз ти казах, че е много смешно. Аз ще го гледам там просто. Миленькия. Няма да плюя! Няма да плюя! Какво става, бе? Добре! Извиня. Една точка за Дейвид. Да. Заслужена точка. Много зле. Това ще е Идо, аз хубаво. нямам такива фетиши като тебе. Айде Тя следващия. ми плюят в лицето. Кой я направи тази компилация? Само смешки. Голям смях. Мисля, че ние се забавляваме повече от тях. Добре, че нямаме вода в устата. Хоп, ей! Греда. Много са издръжливи обаче. Да, държат. Дават. Обожняват венци. Милата. Оу. Да, кофти. Нищо хубаво не става, като играеш на паркет. Наистина. Това изглеждаше много смут. И аз така бих го нарекла. Добре. Разбирам, че не е върха на комедията, ама ще моля. Няма объркаха правилата на играта. Да. А ние не обсъдихме на Тони новата прическа обаче. Така е, да. Много е добре. Започнала е да расте. Да. Добре. Като за Турция е супер. Няма жал. Няма милост. Те си намират да. Това по правилата ли беше, извиняй? Не, няма да държите до края. Аз си виждам долу на този нищо. Това беше. Виж, поне тениската да беше наплю. Както видяхме, Калин и Дейвид имат по една точка, всички останали с 0. И така продължаваме към втори кръг. Хайде! Миленката. Да, голям смях. Хи-ху-ха. Добре беше. Оле, усещаме. Уф.
Мила. Само ако сложиш главата на там, главата наляво, наляво. О, голям смях. Това е много забавно обаче. Да, това е голям смях тук. 3 секунда. Добре беше. Да, Айде ти ли? е. Аз имам една само. Смях. Добро беше. Не усещам го. Аз бех пръве, брат. Се застава, няма си хвана маратона. Сега ще падне. Най-гледах не са. Ма те сега да си го връща просто. Да. Така, временното класиране. Калин и Дейвид с по 2 точки, останалите са с 0. Преминаваме към следващия кръг. Айде! Обаче един на друг си по-забавни. Да. Тия видеа, те... Сега, необходимо ли е? Не го правим това. Нужно ли е? Спорва на финал. Основно се Добре вървим. Много готино. Ох. Не бе, той телефон е водоустойчив, нали, ама? Що погледна в моя? Той гледа По-различно дали ще гледате става. той също. Не, само искам да ти е удобно. Искам да се наместиш, да ти е удобно, да не се притесняваш. Да, ми готино е тук. Задавих се с водата, бе, брат. Какво остана, бе? Задавих се с водата, бе, глътнах повече, бе. И в края на трети рънд класирането е следното. Дейвид е с 3 точки, Калин е с 2, Дидо е с 1 и Тони е с 0. Съответно играем финал между Калин и Дейвид. No call as Guess was tripped up, or Mead for that matter, and he comes in, and tempers flaring here as the ref spills into the crowd. Гледай клипове. Ако искаш да ме целунеш, Той ще ме поле много готино, той за смяна реклама. ще кажеш, че се мокри. Нали? И на мене. За изненада на всички наши почитатели, на първо място отново е Дейвид. минутка пауза. Дейвид. Да, не ме Браво, изчака. момче. Не ме изчака. Това е нормално. И тъй като, както сме забелязали, само когато Дейвид печели има награда, Чакай, бе. ще се опитаме да му я връчим малко ангажиран.
Секунда. Гледай. Закриваме епизода с тебе. Това ти е Не награда. искам да закрием нищо. Аз повече не участвам в това предаване. Защо? Що? Седица ми. Честита баня. Защото съм целия мокър. Днеска е Как се неделя. разболя. Днеска е неделя. Ден за баня. Аз не бях окей с това. Абе, косата там. Само ти кажа, брат, аз не... Абе, чакай, бе, ти беше да присъдиш коса, какво стана? Искам да ти кажа нещо, това няма съвсем сериозно. Аз не исках да участвам в тази тъпотия накрая и просто Дино не накара да го направим. Аз те питах нещо. Просто не исках да слушам тия грозни неща и не Аз искам да Дени да познае кой го предложи. Дидо. Да, Дидо, абсолютно. Аз отказах категорично да Никога участвам в няма да тази разберем. роля. Не, аз отказах да Не, кажи участвам. защо отнемаш 2 седмици, за да можеш да си присъдиш коса и сега нямаш коса. Не е фанал. Това е фанал. Ще излезе от следващия път. Закривай. Не Семет. искам да закрием. Добре. Благодаря ви, че гледахте. Благодаря ви, че бяхте. Ако епизодът ви е харесал, може да харесате, да се сабскрайбнете и да коментирате. Какво е събскова?